Трябваше да продавам апартамента си бързо. Проучих вариантите, свързах се с няколко фирми и организирах огледи. Първата фирма, която се отзова на оглед, беше с Inmodeal. След огледа много бързо се свързах с мен и направихме среща в техния офис, където обсъдихме условията по нашето сътрудничество. Свързах се с други фирми, но никой от тях не ми предложи директна покупка. Искаха да бъдат посредници в евентуална продажба. Затова избрах да работя с Inmodeal. Те бяха единствените, които ми предложиха директна покупка, така както пишеше в първоначалната заявка. Това, което ме накара да работя с Inmodeal, беше, че още от началото всички условия бяха ясни, прозрачни. Аз споделих своите опасения, проблеми и казуси, които трябва да бъдат решени. И те предложиха решенията, плана как да достигнем това и как може да се реализира продажбата на апартамента. Това, което ми хареса в работата с Inmodeal, беше, че всичко, което се разбрахме още на първата среща, беше изпълнено, без никакви странични оговорки, без никакви забавяния. Всички казуси, които имах с имота, бяха решени на време и не съм имал никакви други странични пречки. Нещата се случиха бързо, точно и ясно. Нещо, което е важно, уговорените условия финансови бяха спазени. В самия процес на продажба имахме различни пречки, които се появиха в последствие. Те взеха веднага адекватни мерки, разрешиха проблемите и нямаше никакво забавяне с продажбата на мен. Благодаря на Inmodeal за професионално свършената работа и за това, че подходиха към нашата отговорка с абсолютен професионализъм и внимание.